Това са оправдания на хора, които първо нямат никаква способност за самооценка и второ, които не са приятели на истината. При Стефанов и двете са на лице. Здравейте, приятели! Както обещах при предишното видеообращение, днес ще говоря по-конкретно по скандалните действия на група служители от районната администрация и още по-скандалното бездействие на кмета на района, които доведоха в частност до опорочаване на най-важните социални проекти, програми и механизми и като цяло до провал на социалната политика през мандата на Стефанов. На тези от вас, които веднага ще повързат да ме упрекнат, че съм закъснял, защото някои електронни медии вече изнесаха доста подробна информация по темата, ще им отговоря, че аз не се състезавам с никого. Моята цел е гражданите на Младост, а и всички останали, да бъдат информирани, защото те имат това право. Да бъдат информирани за всичко, което се случва в общината и да формират позиция по случващото. Защото общината не е просто административно-териториална единица, в която група от граждани имат адресна регистрация, а тя е преди всичко общност на граждани, които живеят съвместно, които съвместно и при по-добри условия се стремят да отгледат децата си, да работят при по-добри условия. И тук ще кажа, и при по-поносими условия да изживеят последните години от живота си. И не на последно място, общината по своята същност е самоуправляваща се общност от хора. Да, ние избираме кмет, той назначава администрация, но отговорността за управлението само привидно се поема от друг. В основата на управлението остават гражданите. Те са и които имат правото и задължението да бъдат съдници на тези, на които временно са възложили, предоставили са им, но не безвъзмездно управлението. Тъкмо в тази връзка, аз не само не се чувствам изпреварен от медиите, но дори съм им благодарен, че по-бързо са вникнали в същността на проблемите, които аз поделих. Благодарен съм и за това, че възвърнаха вярата ми в медиите, за това, че в България все още има свободни медии, смели разследващи журналисти и така нататък. Ако има нещо, за което им завиждам на журналистите, че те толкова бързо придобиха информация от незнайни дори за мен източници и успяха да разгласят всичко в нечувани и неочаквани тиражи. Видях само, че при една от публикациите е четена от над 90 000 човека. Тъй, че съвместно с тях една от целите е постигната. Информацията за случващото се е достигнала до голям брой хора. А сега по същество. Кои са имената на служителите, които са се възползвали от служебните си позиции с цел извличане на лични облаги, както и предоставяне на такива свои роднини и близки? Ето какви са фактите. Радослав Иванов Иванов. Това е секретаря на район Младост, който е най-висшият държавен служител в администрацията. Той е постоянен и неизменен ръководител на всички социални проекти и програми. Макар че социалните дейности не са в неговия ресор, защото района има заместник кмет по социалните дейности, но той с лакти, защото имаше и много други желаящи, къде с помощта на кмета се пребори за тези позиции. Назначение с граждански договор като ръководител на всички проекти, както вече ви казах. Неговата дъщеря, аз няма да казвам името, защото за мен това са деца, е назначена с трудов договор като асистент в асистентска подкрепа и с трудов договор като асистент в грижа за дома. Предния път говорих за парите. Бившата му жена е назначена с трудов договор като асистент в асистентска подкрепа и на трудов договор като асистент в грижа в дома. Синът му, назначение по новия проект грижа в дома като асистент, той е само на 16 години. Любомир Ясенов Гелков, началник на отдел правно обслужване и човешки ресурси, държавен служител. Той е особено важен човек в схемата, защото трима от групата са под неговия непосредствен контрол. Назначение с граждански договор в ръководния екип на асистентска подкрепа и с заповед в ръководния екип на грижа в дома. Същия той има и граждански договор като обществен възпитател. Жена му е назначена с трудов договор като асистент в асистентска подкрепа. Бълдъза му, близначка на жена му, е назначена с трудов договор като асистент в асистентска подкрепа. Майка му е назначена
с трудов договор като асистент в асистентска подкрепа, с трудов договор грижа в дома и с граждански договор като обществен възпитател. Ваня Димитрова Дилкова, началник на отдел финанси и бюджет, която с заповед подписва и всички документи като главен счетоводител. Тя е държавен служител. Назначена с граждански договор в ръководните екипи. Дъщеря ѝ е назначена с трудов договор като асистент в асистентска подкрепа и с трудов договор като асистент в грижа в дома. Тук искам да направя едно отклонение. Аз познавам Ваня Дилкова и съм работил с нея повече от 10 години. Това е един изключително добър счетоводител. Многократно се ме предупреждава за обкръжението, в което попада. Тя не ме послуша. Затова мисля, че минаването от тъмната страна ни подхожда, но е факт. Иван Пецов Колев, той е финансов контролер, държавен служител на пряко подчинение на кмета, назначение с граждански договор в ръководния екип на асистентска подкрепа, където жена му е назначена с трудов договор в асистентска подкрепа и с трудов договор като асистент грижа в дома. Димитър Динков Статев, той също е с договор и като координатор в асистентска подкрепа. Жена му е назначена с трудов договор като асистент в асистентска подкрепа. Баща му е назначен с трудов договор като асистент в асистентска подкрепа. Същия с постоянен и настоящ адрес в град Карнобат. Същия служител, по мои сведения, е уволнен. Не знае точно причините, надявам се да са свързани с това, за което аз говоря. Ивона Кирилова Младенова, назначена е като координатор по асистентска подкрепа и по проекта Грижа в дома. Майка е назначена с трудов договор като асистент за асистентска подкрепа и с трудов договор като асистент грижа в дома. Найден Цончев Ковачев, той е ръководител на социалния механизъм лична помощ. Същия е издействал баща му да бъде назначен с трудов договор като асистент за асистентска подкрепа и същия пак е с постоянен адрес и настоящ адрес в Карнобат. Този е един от служителите, за които имам сведения, че за дейността си като ръководител на механизма лична помощ е даден на прокуратурата за разследване. Това, което не може да се докаже, дори от разследващи журналисти, а само при задълбочена проверка, че в този микс от приближени лица има и още роднини по съребрена линия, по сватство, племеници, кандидат-зетове и най-вече приятели. Тук само ще добавя, че едно от лицата е предоставил списък и е настоял за договор на 11 човека. Както вече стана ясно, в списъка няма никой, който да е кандидатствал и да е бил одобрен по надлежния ред. В предишните си изявления аз казах, че очаквам резултати от проверките на държавните институции, в това число и на прокуратурата. Бях обнадежден от това, че АСП, Агенция социално подпомагане, и главната дирекция към Министерството на труда и социалната политика, която е управляващ орган по проектите на програмата развитие на човешките ресурси, изпратиха писма до мен, в които ме увериха, че ще извършат проверки и ще предприемат необходимите мерки. От тук нататък мълчание. Никой нищо не ми отговори. Очевидно, доверявайки се на държавните институции, аз се присъединих към отбора на наивниците. Съвсем случайно разбрах, че има уволнени двама от групата, а един е даден на прокуратурата. Вече казах какво е. Може би всички проверки не са приключили. Знае ли човек какво се случва? Въпреки всичко, далеч съм от мисълта, че проверяващите не си разбират от работа. Не искам да отправям неоправдани упреци към никого. Но има нещо, което е много притеснително. Страхувам се, че всички прекалено много се фокусираха върху очевидния конфликт на интереси. Според мен основният проблем е не само, че проектът се опоручава чрез договаряне с роднини, но и най-вече, че роднините или формално, или изобщо не са изпълнявали задълженията си по договор. А това вече говори за корупция, т.е. те са получавани незаслужени, не полагащи им се възнаграждения. Чудя се защо това не е станало основен акцент при проверката, може би с изключение на АСП при проверката на механизма лична помощ. Точно този ръководител в момента, както казах, е клиент на прокуратура. Просто проверяващите не са взели под внимание моите предупреждения. Ще ги цитирам. Анализирайки наличната ми информация и познавайки обстановката в района, аз направих обоснованото предположение, че цитираните по-горе лица действат в условията на организирана група.
И следващото, моля да се съобразите и с факта, че въпросните лица са готови на всичко, за да не бъдат разобличени, за да избегнат полагащото им се възмездие. Проверяващите ще се срещнат с много лъжи, укривани под правен документи. Виновните ще се опитат да прехвърлят вината на други, ще манипулират и заплашват служители от районната администрация, които са готови да се действат. И горното действително се е случило. Незабелязано, зад гърба на проверящите. Още след първата проверка, машината за унищожаване на документи буквално е прегряла. Започнали са да подправят договори, да прехвърлят потребители от едни асистенти на други. Изобщо кипяла е трескава дейност по прикриване, по замазване. Те като цяло не са много грамотни, но в някои неща ги бива. Разбира се, с присъщата си наглост са заплашвали служители, увиквали са ги, следели са ги, демнели са ги. Аз не зная, не съм чул някой външен от групата служител, обаче да е бил разпитан от проверяващите, да му искана информация по случая. Очаквах и друго, а то от компетентността на прокуратурата, тъй като знаем, че КПКОНПИ е в основен ремонт. Да се извърши проверка на настъпилите промени в имущественото състояние на лицата. Всеки трезво мислещ човек знае какъв е менталитета на днешните първенюта. Луксозни почивки, екскурзии до екзотични дестинации, по-добър автомобил или мечтаното придобиване на движим имот. Голямата опасност за обществото обаче е, че хората, които се облагодетелстват за наша сметка по принцип, акумулират финансов ресурс, който се използва за осигуряване на така речения защитен чадър. Дали в конкретния случай е направен опит за разпъването, аз няма как да зная. А и не искам да правя внушение. Казах, че все още съм в групата на наивниците, т.е. на идеалисти. По същия начин, в предходния клип аз призовах споменатите лица да подадат заявление за напускане, да се опитат да съхранят остатъците от достоинството. Те не го направиха до сега. Аз и не очаквам да го направят, но това, което ще направя, ще им заявя отново. Напуснете, нямате място в администрацията на младост, а и във всяка една администрация нямате място. Днес отново ще говоря за място и отговорността на така наречения кмет на район младост, Стефан Стефанов. Когато става дума за поемане на отговорност при хора като него, ще чуете най-баналните оправдания. Бил съм подведен, някой ме е заблудил, предоверил съм се, никой не ме е предупредил и най-вече кметът има толкова много задължения. Той не може да огрее навсякъде. Това са оправдания на хора, които първо нямат никаква способност за самооценка и второ, които не са приятели на истината. При Стефанов и двете са на лице. Аз твърдя, че той не само е знаел какво се случва, но и с ясното съзнание съдейства това да се случи. В крайна сметка, категоричното доказателство е неговия подпис по всяка една заповед. От всеки един договор. Ще подпишеш договор с някой, който носи през името и фамилията Радослав Иванов или фамилията Гелкова и няма да се усетиш за кого става дума. И накрая, като стана дума за досегашния кмет, отново искам да върна разсъжденията си за общината и за реалния съдник граждани. Предстоят местни избори. Аз не съм някакъв народен трибун, водач, а обикновен човек, който обаче винаги се стремял да вземе позиция. В качеството си именно на такъв, аз си позволявам да призова своите граждани. Моля ви хора, гласувайте на 29 октомври. Изборът е не само ваше конституционно право, но и ваша отговорност. Свободата е избор. Изборът е израз на свободата. Ние сме обречени да избираме. Един мой любим литературен герой съветва своя приятел: ако имаш възможност да избираш между доброто и злото, избери доброто. Ключовите думи в тази на пръв поглед простичка фраза са: ако имаш възможност да избираш. Вие имате тази възможност. Моля ви, направете го на 29 октомври и изберете доброто. Благодаря ви.